Шофирах от Бруклин за Вермонт, до хижата на приятеля ми Джон, за да прекараме уикенд с сноубордите. В този момент разполагах с две коли – BMW и Ford F-150 от 2006 година, с който шофирах през тази конкретна нощ и оборудването за сноуборда беше в багажника. Бях на около 45 минути от хижата на Джон. Беше късно, около 10 вечерта. Пътищата бяха на път да станат напълно пусти от тъмнината и снега. Нямаше почти никакви други коли на пътя, освен мен. Този път беше особено тих и мрачен. По едно време Форда започна да прегрява и да влиза в червената зона. След като забелязах, отбих в страни, за да изчакам да се охлади. След това бавно се завърнах на пътя, но дори и при ниска скорост, стрелката отново се върна в червеното, а двигателя отново прегря. Трябваше да отбия и да загася колата. Отворих предния капак, за да опитам да разбера откъде идва проблема, но в тъмнината и снега не можех да го направя. Трябваше да се свържа с Джон, но обхвата на телефона по този път беше нулев. Не можех дори да се обадя за помощ. В момента се чувствах доста обезпокоен. Седнах в колата, за да включа отново и поне да чакам на топло. Изглежда, че при този празен ход тя не прегряваше. За пореден път се опитах да тръгна, но отново започна да прегрява. Така че трябваше да чакам около 10 минути и видях да приближава една кола. Включвайки аварийните светлини, махах с ръце. Колата спря. Беше някаква малка Тойота. Шофьора спусна прозореца и му благодарих, че спря, и го попитах дали мога да използвам телефона му. Да, какво стана? Попита той. Разказах му, че колата ми прегрява и не може да се движи. Тогава той ме попита дали съм сам. Замълчах за секунда и казах да. Той протегна телефона си към мен и му благодарих. Очевидно беше местен, тъй като имаше сигнал. Обадих се на Джон и му казах какво се случва. Той ми каза да се обадя на определена пътна помощ, която е близо, и че ще дойде да ме вземе. Дадох му точната си локация и той каза, че ще дойде след малко. Обадих се на пътната помощ. През цялото време човекът в колата ме наблюдаваше. Опитах се да не гледам към него. След разговорите върнах телефона му и му благодарих. Няма защо, каза той. И без да казва нищо друго, затвори прозореца и се отправи надолу по заснежения път в тъмнината. Бях сам отново. Седнах отново в топлата кола. Изключих фаровете за момент, за да видя колко е тъмно. Когато казвам, че не виждах нищо извън прозорците, не преувеличавам. Седях в колата и чаках. Не можех да правя нищо, което изискваше интернет връзка, затова играех игри на телефона си за около 20 минути. Когато чух удар от пасажирската страна. Скочих от страх, погледнах към прозореца и не видях много от човека. Беше твърде тъмно и фаровете насветяваха страните на колата. Чух глас на мъж, който започна да моли за помощ. Викаше да му отворя вратата, че замръзва. Чувах го, че се опитва да си отвори вратата, но беше заключена. Осветих с фенера към прозореца, но това едва помогна да видя кой беше там. Видях само някой в голямо черно палто с качулка над главата. Попитах го, какво става? Мистериозният човек отвърна, че се е загубил и замръзва. Не му вярвах. Седях нервно, опитвайки се да реша какво да го попитам, за да докажа, че не е някой, който иска да ми навреди. Тогава той започна агресивно да се опитва да отвори заключената врата и почна да бие по стъклото, викайки още по-силно за помощ. В този момент реших да послушам инстинкта си. Включих пикапа на първа и той осъзна, че няма да отвори вратата и започна да удри по стъклото още по-силно с цел очевидно да го разбие. Карам колата по пътя с 30 км в час, знаейки, че вредя на прегряващия си двигател. Внезапно забелязах нещо, което не очаквах и което направи така, че сърцето ми за малко да изскочи. Когато преминах хълма на пътя, забелязах отражението на фаровете, идващи към мен от страни на пътя. Когато минавах покрай паркираната кола, осъзнах, че това беше същата Тойота, която човек шофираше. Забавих скоростта и свалих прозореца, за да видя дали човека е в колата, но не виждах нищо. Изглеждаше, че колата е празна. Погледнах назад и стоповете ми осветиха следите на човека в снега. Този, който удреше по стъклото на колата ми. Той се опитваше да ме излъжи, за да отворя вратата и не знам какво би последвало след това.
Продължих с колата си, знаейки, че със сигурност причинявам повреда на двигателя, но вече ми беше все едно. Спрях след няколко минути, когато видях фаровете отсреща. Развълнувах се, когато осъзнах, че това беше аварийната помощ. Преминах светленици и той спря. Шофьора излезе и му разказах какво се случи. Той се зарадва, че го хващам в правилния момент, след като ме попита дали човека имаше оръжие. Но не можех да кажа нещо. Той каза, тогава трябва да направим това бързо. Отнема около 15 минути да закачи колата и през това време Тойотата не мина покрай нас. Беше възможно той да обърне да отише в другата посока. Използвах телефона на шофьора, за да свържа отново с Джон и му казах да ни чака в сервиза. След това аз и Джон отидохме на сноуборд този уикенд, а сервиза смени счупената водна помпа, причиняваща прегряването. Продавах го след няколко седмици. Радвам се, че не спуснах прозореца и не отключих вратата на човека, който се опитваше да влезе в колата ми. В такава среда мога да бъда убит и никой нямаше да знае кой би бил виновен. Веднъж имах 2 интервюта за работа в Северна Каролина. До този момент живеех в Ню Йорк. Реших да карам до там вместо да летя, за да спестя пари. Работата ми по това време беше ужасна. И 2 работни места, за които кандидатствах, биха могли да бъдат ново начало за мен. Те бяха корпоративни офисни позиции с много предимства и добри заплати. Плюс времето щеше да бъде много по-хубаво, отколкото в Ню Йорк. Реших да тръгна натам в четвъртък вечерта. Взех почивка от работа в петък, защото интервютата бяха точно тогава. Тъй като трябваше да работя в четвъртък, трябваше да тръгна веднага след като приключих. Първо спрях у дома, за да си взема куфара и други неща, които носех със себе си. После се простих с семейството си и тръгнах. Пред мен беше дълго пътуване от 8 часа и повече. Примерното време за пристигане беше в ранните часове на сутринта. Тъй като пътя беше дълъг, пих около 3 чаши кафе през първите няколко часа на шофиране. За известно време се чувствах добре, но когато вече си изтощен, нито една доза кафе не може да те поддържа. Отделно, че не бях спал достатъчно през последната нощ, защото се притеснях от интервютата. След дълъг и заед ден на работа, последното, което исках да правя, беше да шофирам близо 9 часа. Беше късно вечерта и имах около 2 часа до крайната дестинация. На пътя имаше много малко коли в това късно време. Започнах да се чувствам наистина сънливо, но знаех, че повече от пътуването беше минало. Внезапно от страната на шосето видях човек с костюм, който стоеше там без да се движи. Той беше обърнат към моя автомобил и докато го подминавах, видях, че лицето му е обърнато, за да следи колата ми. Казах си на глас, какво по дяволите? Беше наистина странно. Почти се замислих дали да се върна да попитам дали се нуждае от помощ. Той беше просто по средата на шосето, облечен в костюм, около 12:30 вечерта. Помислих си на ум за това какво може да се е случило. Може би се го изхвърли по средата на пътя. Мислех тези странности, за да не се замислям за интервютата, защото чувствах, че започвам да заспивам. Минаха само около 10 минути, когато видях още един мъж от страната на пътя, отново в костюм, стоейки на едно място. Какво се случваше? Забавих скоростта си, за да спра отстрани и може би да попитам дали всичко е наред и дали му трябва помощ. Не знам какво си мислех, но въпреки това, когато бях на път почти да спра, погледнах в огледалото и след което се обърнах напълно. Мъжът изчезна. Като че ли просто се изпари. Настъпих гъста и се върнах на шосето. Започнах да се чувствам като полудял. Имах нужда от още едно кафе. Беше останал час и половина. Спрях на първата бензиностанция, която видях и си купих кафе. Пих няколко глътки, но докато седях на паркинга на бензиностанцията, видях мъж в костюм отново, стоящ под лампата. Същия мъж. Този път имах по-ясен поглед към лицето му. Изглеждаше като средно възрастен бял човек, с къса кафява коса и избръснат. Неговото изражение беше неутрално, но начина, по който се обърна към колата ми, ме оплаши. Завъртях ключа и се махнах оттам, без да се обръщам. Исках да завърша това пътуване, но кафето не беше достатъчно.
Слязох от пътя и се паркирах на случайно място. Наклоних седалката напълно назад и се опитах да заспя. Въпреки уморът си не можех да не се страхувам в този празен паркинг, че ако отворя очи ще видя мъжа с костюма. Заспах за кратко, но нещо ме разбуди и отново отворих очи. Вероятно умът ми си правеше шега отново. Погледнах навън изплашен, за да не го видя. Погледнах през всеки един прозорец и предното стъкло нямаше никого. След това погледнах на вътрешното огледало и се усетих, че душата ми напуска тялото за момент, защото там, за миг, видях човека на задната седалка. Беше този същия мъж с костюм, но не гледах достатъчно дълго, защото отворих вратата, изкрещях и паднах от седалката. Докато пълзях назад, продължавах да викам. След време се изправих, погледнах в колата ми и не видях никого. Задната седалка беше празна. Поразтърсих се и осъзнах, че умът ми цяла нощ правеше номера с мен. Нямаше мъж в костюм, просто бях изтощен и се нуждаех от сън. Седнах отново в колата. Сърцето ми биеше силно. Сега обаче бях твърдо бодър, за да заспя. Запалих отново двигателя и изпих останалото кафе. Приключих пътуването си и след като се регистрирах в хотела и стигнах до стаята, се хвърлих в леглото и моментално заспах. На следващия ден първото ми интервю беше в 11 сутринта, така че не спах много, но определено се чувствах малко по-бодър. Все пак, когато интервюиращия излезе да ме посрещне, замръзнах. Интервюиращия изглеждаше идентичен на образа на мъжа в костюм, който видях през нощта. Знаех, че интервюиращия забелязва умопомрачението ми. Можех да го видя в лицето му. Опитах се да се осъзная, но това засегна цялото интервю, а и аз не бях на себе си. Имах чувство, че сънувам. Приключих това интервю за 1 час, преди да се подготвя за следващото. Вторият човек, който ме интервюираше, беше жена и с нея се справих по-добре, тъй като накрая получих работата. Все още работя тук и живея в Северна Каролина. Моя стар терапевт ми каза, че мисли, че стресът от менталната подготовка за интервютата, в съчетание с липсата на сън, може да ме кара да халюцинирам. Главната причина за моя страх и стрес беше, че ми се привиждаше мъж в костюм, защото такъв си представих като интервюиращия. Въпреки че това звучи разумно, не променя факта, че цялото преживяване беше абсолютно ужасяващо. Карах една нощ в окръг Пенсилвания, за да избегна задръстването по пътя към вкъщи. Беше вероятно след полунощ и пътя беше практически пуст, точно както обичам. Слушах обичайния си подкаст по радиото, когато чух звука от колата, предупреждаваща ме, че горивото ми е почти свършило. Въведох спирка в мапса за най-близката бензиностанция, която беше малко по-напред по пътя. Около 5 минути по-късно спрях на бензиностанцията, единствената спирка на километри по този път, който се стоеше предимно от гора от всяка страна. Паркирах до колонката и забелязах мъж, който зареждаше резервоара на стария си пикап. Той ме гледаше докато минавах покрай него и влязох в магазина. В магазина си купих кафе и платих кеш за горивото. Когато се върнах навън, видях мъжа, който зареждаше, как се качва в пикапа и си тръгва. След няколко минути се върнах в колата и продължих пътуването си. Обаче след няма и минута след напускането на бензиностанцията, забелязах отстрани на пътя в тревата същия пикап от бензиностанцията. Просто стоеше там до гората изгасен. Интересно. Продължих да карам, поглеждайки на огледалото, за да видя дали ще тръгне след мен. Не тръгна. Включих отново подкаста и си продължих карането. Обаче след няколко минути чух ново пищене от колата. На таблото ми се показа, че една от гумите ми е много спаднала. Отворих прозореца и веднага разбрах, че имам спукана гума. Спрях отстрани на пътя и излязох да проверя. Беше задната гума от лявата страна. Не мислех, че съм ударил нещо. Щях да го усетя, но на ум ми дойде какво ако човек от бензиностанцията е пробил. Взех телефона си и потърсих номера на компанията за пътна помощ в Google. Чух шум на движещ се автомобил или камион, малко по-надолу по пътя зад мен, но странно не видях светлините ми. Беше тъмно, а пътя беше напълно черен. Изведнъж шумът на двигателя внезапно спря и пак стана тихо.
Отидох до багажника си, за да взема фенера от аварийната кутия, която ми беше подарена от баща ми преди години. Взех фенера, включих го и го насочих към пътя. Видях отражението на фаровете на пикапа, паркиран на около 30 метра от мен. Поех въздух и избягах в гората, скрих се зад един голям храст. Взех телефона и набрах 911. Стана объркващо, когато дадох на оператора моето местоположение, опитах да обясня как някой ми е спукал гумата и ме следи. Оператора зададе редици стандартни въпроси, като ме помоли да опиша мъжа и пикапа му. Чух вратата на пикапа да се отваря и затваря, а след това човека започна да вика. Трябва ли ти помощ? Не реагирах и оператора ми каза да остана скрит в гората, ако смятам, че този човек е опасен. Той ме попита дали виждам дали е въоръжен. В момента на този въпрос връзката прекъсна. Телефонният сигнал беше слаб тук, макар че той се опитваше да свърже отново, но не успя. Последва шум от друга приближаваща кола, но не след дълго чух говорене. Беше гласът на друг мъж. Приближих се по-близо до ръба на гората, за да видя пътя. Видях мъжа от пикапа, който стоеше до друг подобен пикап сред пътя и разговаряше с човека в него. Чух как този мъж създава измислено обяснение за това какво се случва и на моменти бързаше да се отдалечи, връщайки се към колата си в опит да се тръгне. На този етап аз скочих от пътя и викнах: „Помощ! Не го познавам!“ И двамата мъже се обърнаха към мен. Този, който беше дошъл после, изглеждаше объркан и гледаше човека от пътя. „Този човек ми спука гумата и ме следва!“ Човека, който ме следеше, погледна странно втория мъж и каза, че нищо не е правил и че не ме е виждал никога досега. Същевременно той се прибра бързо в пикапа си и пусна задна и отпраши. Втория мъж се отби отстрани, като искаше да помогне. Предложи да ме заведе в града. Обясних, че полицията е на път и не след дълго полицайите пристигнаха. Мъжът потвърди моето твърдение за другия човек и разказа на полицията случващото се. Полицията реши да провери камерите на бензиностанцията, но никога не бях потърсен за по-нататъчно разследване. Странно беше колко близо бях до това да бъда отвлечен.